Егей, обаче канала ми е ЕГФ. И сега Сашо ще почне да снима. Играчи класта. Играем да пакт. Да. Да пактам. Аллах Акбар, мама. Заваля ли? Ау, кой ме бие? Никой. Ау, да те е в скелета. Ей. Да, сега. Да биеме без да чуете нищо. Защото няма да говориме. Ще говориме. Да, ама... Ще глупости. Ще говориме, ама... Не един... Къде само излез с друг? Погледни към мене. Вау. За теб. Видях. Не, погледни за теб. А погледни за теб сега. Его ще ме убиеш. Его престани. Без да си влизам в базата. Оф, ще го изпусна също. Не мога. Ево, Трябва да те убия. Ево, давай. Давай. Омага, тук имаше скелет. Доведи го. Идвай, бързо. Не, доведи го вкъщи. Ето го, няма. Доведи го. Бързо, Ево. Аллах Акбар, къде си, ой? Има още един. Сигурен. Майка. Убих го. Къде е? Опа. Его, престани. Ето, взел си го майка ми търси. Не съм! Help me. Лъкът е и тук. Много сега. Мисля ми си много. Айде, че си на базата да преспим. Паре, че портал на тебе. Ей, чата. Направо сотката се препре. Айде. Взели ли лодката? Не. Как го е? Не си. Чакай, че питам някакво скелет. О, оцелих ли те? Давай, човек. О, я! Човек, али. Задобрял съм. Много човек. Задобрял си, аз съм сега не съм. Ари. Чакай, бе. Браточка, умри. И хора, аз съм си в базичката вече. Да, Малко ви се струва малко, защото днеска почнах да играя. почнахме Да, почнах паза. да играем Да пак. Ей, тук кой пак сложил това легло, бе? Човек, този път не съм аз. Аре, лягай. Нощ, не е нощ, е пъти. Ей, ахамба, хомба. Сега почваме битката. Каква битка, бе? Почваме да пахти. Окей, лос, окей. Аро е жена. Какво е? Мари излез от тази вода. Аз съм изгледнала. Не си. Съм. Саша, не си излезнал. Ще харадьосан. Обличи се. Е, ти си не видим, не е честно. Дойди. Не съм. Аз няма игра така, то не е честно. Да, ето и стрелата ми изчезна.
Ами, човек, ти ще ме убие сега. Аз съм безвърлен. Аз пък нямам стрела. Тук е. Има една. Ето. Тук. Ти с изобилите ли си? Не маре пи мляко, какво е това лигаване? Нямам и крава. Убие го. Човек, това е като истинския да пак. Нали? Аз отказвам, не е честно така. Его, ти се влечи, аз какво ти правя? Пръсник. Не е честно, махай са. Ладно. То все едно е честно така. Че не лагва. Ама се криеш, като излезна от лодката. Не, предам те за Бокего. Взеш ли той? Не. Оцели октопот. Да, бе. А не, бе. Лъжиш. Не. Не, наистина, човек. Оцели. Мари се скари си, лъка, поне да е честно. Ама съм се изкарал. Не знам колко е ладно. Така ладно, его. Да, сега заваля. Перфектно. Поне ти не си щита, да ще не видим. Нали, его? Не си читър, нали? Читър си, нали? Не съм. Така ли? Що да съм? Ела в къщата ми поне. Коя? Да си в моята. Ти сега къде си? Моята къща. Вътре. Окей. Аз съм невидим, обаче си нося стрела в другата ръка. И аз я слагам. Къде си? Аз да взема леглото. Вътре, легнал на оранж. Леглото на... Качи ли си дет? Да. То, щях да се убия. Ей! Някакъв стрела, викам, кой е това, бе? Ари, легна. Събудих се даже. Започваме ли? Ау! Не. Ау! Аре, бе, бати хака!
Що не умираш, бе? Не е честно, ти не умираш! Ами, какво? Аз какво да направя? Не е честно, ти не умираш! Ама, Дай ми си стрелата. И лъка, и меча. често, че ги оставям. И яденето. Ок. Яденето. И ендър честа. И ендър честа, лъка. А, яденето ще винаги. Къде ми е? Как ти? Аре, сега служи поне нещо да те виждам къде си. Ок, чакай да си ги снимам. Що аз си сложа? Крилата, къде са ми? Не са у мен. Аз слагам бутуши. И учам на много. Не по дървета. По дърветата ще съм. Така е такова. Да, Окей. ти са и на това. Аз съм на кое? На първото, аз съм на... Къде си, бе? Ей тука. Аха. Ей тука ти си на първото. Ей там съм пробил. Ево ей тука съм пробила. Къде, бе? Ей тука бе. Ей тука. Аха. Чакай сега аз да си ида на място. Да си извадя лука. Чай, само аз да сложа бутушките. Толкова сме близко. А къде ми е стрелата? На последно. Не у мен. На първото бе. Къде ми е стрелата? Не знам. Ела да си вземеш нормална стрела. Да, в чест. Ох! Ето пак те ударих, нищо не стана. Престани. Аз имам такава пошъм, нали знаеш? Абе, аз те удрям, нищо не ти става, Да, бе. имам пошъм за час и няколко. Час и няколко, ехо. Дай ми. А не бе. Дай ми. Не е честно. Аз няма да играя. Окей, знам да Няма да игра. Окей, няма да играеш, Няма да игра, това не е честно. Окей, аз хващам учение, Славо.